днешното лишено от духовност поколение, към което ние принадлежим и следващото след нас възприема света на 90 и кусур процента през очите си. Аз бих направил една препратка. Попаднах в интернет, има сериал за Исус Христос заснет, абсолютно достъпен, The Chosen One, избрания се казва. Всеки, който иска да се запознае с основните постулати на християнството, може да го изгледа. Пак казвам, направен е доброволно, достъпен е за всеки желаещ, без никакви парични контрибуции да го гледа. И там имаше една много интересна сцена в първия сезон, трети епизод. Исус разговаря с деца. И те му казват, че някои от нещата, на които той ги учи, противоречат на това, което са чули в семейството си и от съдията в града им. И той тогава им каза: вие винаги трябва да слушате родителите си и винаги трябва да уважавате съдията и авторитетите в града ви, но не забравяйте, че не трябва да съдите никого прекалено сурово, защото има, и така погледна нагоре, един вездесъщ съдия. Тоест, основна трактовка в християнството е, че ние все пак не бива да съдим никого прекалено сурово.